Коя страна е перпендикулярна на страната BC? BC е тази отсечка тук. И за да може друга отсечка да е перпендикулярна на нея, перпендикулярно означава че две отсечки трябва да се пресичат под прав ъгъл или под ъгъл от 90 градуса. Виждаме че BC пресича AB под ъгъл 90 градуса. Този символ тук означава 90 градуса или прав ъгъл. Така че просто трябва да намерим страната AB или BA. Ето я тук. Страната АБ е перпендикулярна на страната BC. Нека разгледаме още няколко цечки. Поставяме триъгълниците в правилните категории. Ето тук. Нека видим. Нека помислим за нашите категории. Правоъгълни триъгълници, това означава, че имат ъгъл от 90 градуса. Тъплоъгълни триъгълници, това означава, че имат ъгъл по-голям от 90 градуса. Остроъгълни триъгълници, това означава, че трите им ъгъла са по-малки от 90 градуса. Този има ъгъл от 90 градуса. Има прав ъгъл тук. Така че това е правоъгълен триъгълник. При този тук всички тези ъгли са по-малки от 90 градуса. Отбелязваме ги. Това ще е остроъгълен триъгълник. Ще го поставя под остроъгълните триъгълници там. Тогава този тук, този ъгъл тук горе, този ъгъл е по-отворен от 90 градуса. Така че този ъгъл тук е тъп ъгъл. Той ще е по-голям от 90 градуса. Т.е. това е тъпоъгълен триъгълник. При този тук всички ъгли изглеждат остри. Нито един от тях не изглежда като прав ъгъл. Така че ще прибавя и този триъгълник към групата на остроъгълните. Този тук има прав ъгъл, определен е като такъв. Така че ще го сложим тук. А този ъгъл е дори по-голям има мярка по-голям от този на прав ъгъл. Значи този ъгъл тук е по-голям от 90 градуса. Това ще е тъп ъгъл. Така че ще го пратим при тъпоъгълните триъгълници. Имаме по два триъгълника в група. И нека проверим отговора. Всичко е наред.